Здравейте хора, пак съм аз. Съжалявам за прекъсването на другото видео, което ще се качи. Няма да е скоро да се качи. Както и това, но това сега не е под въпрос, защото вие когато го гледате, то ще е качено и ще има заглавие. Следващото нещо, което ще да ви показвам от кутията ми с бижута и преди предпоследното нещо, ето този пръстен, който ви казах, че сега ще ви кажа откъде ми и кога съм го получила. Моята по-голяма братовчетка, не по-малката, която ми даде, тя се казва Галя, а от която братовчетка е тази, се казва Диляна. Тази ми е от Норвегия, както ви казах вече, и я получих миналата година, но, както ви казах, тя се скъса и вече мога да я връзвам само с ластичка отдолу. И това го получих миналата година или 2015, не се сещам много, но беше отдавна. Отдавна го получих и то също ми е талисман, както и в моите талисмани едно. И съжалявам много за прекъсването, моля ви за извинение. Така, следващото нещо, което ми даде и предпоследно нещо е ето тази висулка, която ми се счупи, ако виждате. Иначе трябваше да има ето такова, за да се закачи. Но тя няма, защото се счупи. Иначе много ме е жал, че се счупи. Ето го. Много си е готино. За Коледа ми го подариха. И сега просто много ми е жал, че се счупи. И следващото нещо, което вече е последно. Знам, че може да ви е станало скучно какво има, но всъщност и сега ще ви покажа какво има всъщност. Чакайте. Ето това се получи от кутията. Ако виждате, защото аз не виждам почти нищо. Да, малко ми е изпиляна стаята, но съжалявам, сори. Ето го. То е в моите талисмани. Едно, може би. Да, в моите талисмани едно е. И всъщност то е от моята най-добра приятелка и го получих миналата година в училище за най-добри приятелки. Грина за приятелство. И май ми я даде за март. Не се сещам много. И сега, докато ги прибера, ще спра видеото и знам, че пак ще ме видите наобратно и знам, че ви е много дразнещо, но съжалявам, хора. И така. И сега се връщам, така че знам, че ме виждате. Така, върнах се и така. Вече съм. Не съм и ето така. Ето го. Много си я харесвам гребничката. И сега взимам ето тази червена ластичка. Или розова. Да, супер. Ще подхожда на това. И си я кажа част от нея. И сега само да си правя така. Да правя размера. Ето така. Слагаме тук. Вземам двете части. От тук и от тук. И се регулираше. Ето така стеше много красиво. И сега. Само. Скъса се ластичка. Ами не знам, ще помоля някой да ми я върже. Може би тати или баба, когато се видим. Много красиво ми стоеше.
И така като правех, много красиво ми се беше. Пак я показвам. И пак казвам, че тя е от Норвегия. Но не знам колко пари струва и не знам дори как им викат там на парите. И понеже, както ви казах, ми е подарък от Норвегия. И така да завършвам с видеото, защото вече е 5 минути и 25 секунди. Да, точно. И така сега. Ако видеото ви е харесало, сега ми кажете, ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Довиждане!